Добър ден и добре дошли на всичките членове на селския дом в ремонти. Искам да ви благодаря, че толкова хора гледаха нашата къщичка и с толкова любезни и хубави коментари, че много сме ви благодарни за това. И искахме да правим едно клипче, защото много въпроси ни създадохте и не можем лично да отговорим на всички писано, така че два-три неща ще отговорим сега. Това е къщата. Тази порта беше едно от първите ремонти, които правихме, когато влязохме в тази къща, защото довара беше паднал. След това, тук е входната врата, тук долу не беше за живеене. Тук има една друга порта след това и по-нататък ще я видим. Тук, например, имаше една стълба, която тежеше много на тази стена. Махнахме стълбата камената и като я махнахме, тук беше един ужас и за това се наложи да се прави цялата мазилка отново. Даже сложих едни ниши, за да спестява малко материала. Тези камъци тук ги изилях отново, защото не приличаха на нищо. И така. Нашия двор е до там, до тези вратчета. Този довар го направиха едни майстори тази година. Той е сух довар. И така, тук се вижда и там работилницата, която ще бъде там долу, с каменната зидария. Там отгоре ще бъде една тераса. Там нямаше и врата, нито прозорец. Ето тази работилница ще трябва да се фугира след време, пак с тази смес от глина, вар и пясък. И така. И в бъдещето тук ще има една тераска дървена, че да има все пак достъп до тази врата горе, както си беше преди време. Тук от другата страна ще видим как това място е стана една ниша, която използваме за закачалка. Ето, заповядайте и добре дошли в нашия скрит рай. Ето, тук сме вече на първи етаж. Тази врата я нямаше. Това е място, където тази каменната стълба тежеше на стената. Тук беше малко и така. И затова решихме да правим тук една ниша, за да служи като закачалка. Тези са от най-простите мазилки с глин, вар и пясък. Не боядисана, може да се боядиса по някой път. Тези лампи имат три такава, те се повтарят цяла къща. Те са все такива места между две пространства, има такива лампи. Други навсякъде са лунички, имат с девиатори, могат да се включват от там, от тук или от входа. Тези лунички са вградени в замазка, една замазка, която правих с цимент, защото нямаше тук бамбуковите арматури, които да позволяват да се прави една замазка от глина и вар. Ама все пак това вече фината мазилка, само тук има цимент, мазилка си е с глина, вар и даже има и креда, която я прави по-мека такава, гладка. Да. Това всички гради ги шкурих, това беше някаква ужасна работа. И това ми води до мазата, защото една жена имаше едни въпроси за дюшемето горе. Какво има под дюшемето? Значи,
тези са оригинални греди и ледвички, старите. Аз махнах само тези дъски, които бяха много пускаха един прах отгоре. Значи отгоре от тези лампери има такава дебела замазка от вар и глина. И в замазка вече са си хванали едни ледвички, нивелирани, върху които има дюшемето. Това е структурата на това. И в тази замазка, даже варова глинова, има и много талаж, че да бъде по-звежа, по-лека. Тук целя тази маза нямаше фуги никаквите. Един и същи материал използвам. Това лепило за плочи е такава смес. Материал за фугиране е едно и също. И това е един друг въпрос. Какво има под тези мазилки? Това е пак един вид марморино от такава селски вид. Значи трябва преди мармориното общо може би дебело 3 мм, 3 до 5, с 3 слойове се сложат. И става много тънко. Под това трябва да се уравнява с една такава мазилка, пак от същите глинови валови мазилки. Отгоре това просто 3 слоя или може и 2 слоя, даже тук имаше само. И така, след това се полира с сапун и може да се добави и восък. Това жълто, не знам ако се вижда по видео, идва от восъка. То восък го купим в най-обикновени пчеларски магазини. Тези листове имат така за пчели. И това тук горе, където бяха тухли, съм го мазал с това марморино. И долу просто съм чистил това. Голяма работа беше да се чистят старите фуги, които бяха от такива стари материали, лайна и слама и такива. И сега последната стая готова. Долу е тази кухня. Кухнята цяла е пак с марморин. Това е първото марморин, което направи. 3 слоеве. Ето същата работа. Преди марморино всичко беше една глинена варова замазка, мазилка. Много равна беше с тази форма. Марморино не може да поправи формите. Каквото си беше преди, ето марморино, 3 слоеве се сложат, ама е като една боя. Но е тънко марморино. Така е. Друга, освен, че има гипсокартон тук на таванчето, не исках тук да е много чисто, защото е кухня. И заради това също има марморино стените, който е мазен с восък, че да може да се мие лесно и да не хване прахът. Това беше за долния етаж. Остава няколко стаи горе да показа и едни въпроси да отговоря. Ето. Това е втори етаж. Значи, тук разбира се нямаше стълба. Строихме и аз с един приятел дърводелец от ясен, пак от суровим такива. Това е направено от нула, абсолютно. Тези мазилки, тази дето е такава кафява, това идва от кафе и от орехи, дето си накиснаха известно време. Тези пигменти са от сини пигменти за художници. Сега, самата мазилка беше светло сина, ама отгоре това я мазах пак с един восък течен, който правя аз. И в този восък пак добавих пигмент и оттам се получи нещо по-тъмно син. Така че четох, че може да изглежда циганско, ама това вече е от вкус и цвет товаришният толкова. Това е друг въпрос за те. Ако се сметца тези покривчета, корнизи. И аз се чудих дали ги правя, аз ги правих за кеф, защото цялата тази къща е един експеримент. Аз тук искам да експериментирах с глина и вал, може да се страстика като арматура,
да се довършат такива работи. Също това ще е основа за графито. Тук ще гравира едно символче. Тук, например, ще е едно слънце, нещо такова. Не съм го измислил, защото тази една много слънчева стая ще бъде, като един храм за слънцето. Тук пак има мармурино. Тази стена е гипсокартон, за съжаление. Не всичко е 100% естествено. Друга стена има банята. Тези стени вече са такава от ефтино мармурино, защото нямах материал повече. Използвах и така по-други материали, пак на мен ми хареса. Пода дюшемето друга си е друг вид. Има ленено олио, с пак от орек, такова кафяво се получава един. И пак има и кафе, може би вътре. Аз го ядисах така с ленено олио и терпентин. Там ще бъде външната тераса. И така. Тук вече. Да, сам ще едно нещо да обяснявам. Не че искам, аз приемам много добре тези забележки и искам да кажа, че има и някаква логика пак за това циганското сино. Аз когато почнах да маха тази боя зелена от вратите, имаше един праймер, който беше сино така. И аз можеше да стигна до горото дърво, можеше много добре, ама като го видях това, на мене почна да ми хареса. И от тази врата, където ще бъде така, може би ще се маже малко с лено олио и терпентинов масло. От това сино исках да има нещо подобно за стените. От това идва цяла идея на тези стени. И докато да не са... Това кафяво вече прави една връзка между това първият етаж, който е по-такава земен, който е по-като замък, ние сме 2 метра под земята, затова има и дренажи там в мазата. Това е връзка. Кафялото, към тук вече нещо по-така, небето е бяло, даже има горе. Даже горе може да се показва това. Това е пак един тъп гипсокартон, ама го мазах с мармурино. Значи мармурино става за всякъде. Тук има една лента, такава от мармурино. И това жълт старичен ефект се получава от восъка. Така, тази стая е първата стая, която направих, която ремонтирах. Тези стени са от обикновени глинени такива, но има и жълт такъв охра оксидни пигменти в сместа, дето това е този ефект малко по-бежов. Тук е дюшемето, което се виждаше, което долу обясних, че има тези лампери. Така. Последна стая. Мога да кажа, че този прозорец, то беше затворен с тухли. Аз когато макнах мазилки, че да мажат нови мазилки, открих, че имаше тази формата, съществуваше, ама беше пълна с тухли. Аз ги макнах тухли и сложих един прозорец. Само да кажа, че всичките прозореци до тази къща новите са с тройен стъклопакет, защото тук не струват много повече, са добре като изоляция. Това ми води за последната забележка, която четох, че няма тези бели линии в баня. Белите линии ги има навсякъде, всичките главни стени. Също ми казаха, защо тази врата не е бяла, защото може много добре да е бяла за банята, ама тогава нямаше да отговори на тази врата, която е кафява. Тази врата е нова, нямаше тук дупка. Това беше една голяма стая с тази слънчевата стая. Я разделихме, че направим една малка баня. Значи, това е, че тези плочи ги купих, те бяха намалени, бяха последните. Затова имах толкова кафяви, толкова бели и затова правих ленти там. Тук трябва да се каже, че всичко е временно. Това е един стар бюфет от кухнята, беше тук вкъща, аз го боядисах набързо, сложих 3 плочи. Ама тук ще има цяла някакво нещо хубаво, затова няма смисъл тук, че да не се виждат. Да се виждат такива бели линии. И даже толкова не ми стигнаха плочите, че аз купих допълнително тези, че да си довърши баня. Те са от
друг модел, но пък според мен вървят добре с останалите. Те са по такива камени, странни, мраморни, ама хубави. Така, цяла къща се е строила с много малко пари, много малко майстори, все пак тази баня идваха едни майстори да я правят, ама все пак аз имах 3 пъти повече работа след това да правя тяхните абсурдни глупости. Така че все пак казвам, че аз съм я правила и банята. Наистина симпатична, защото банята може да се гледа привала там и всичко. Така, и с тези думи, да не говорим още за майстори, да са живи и здрави все пак. Ще ви кажа довиждане от тази тераса, която ще има скоро една връзка с една дървена тераса и стълба, която сега е само просто на тераса. Довиждане, благодаря много за всички хубави коментари. Най-много това ще си спомня.